заради ръка за ръка с промяната на ролята на шофьорските политици в пътнища. Много планирани са пъти още един ден, обаче постига това на въпроси, за да се мутира. Тъй като ми пак не бъдат уникални, нещата тези на вашето управление по време на кампанията преди референдума, за да насърчи шофьорите да гласуват против независима щат. 60% шофьорски избраха да станат част от обединеното кралство. Първият секретар на Министерството на финансите Даниел Александър, който е от Либерално-демократическата партия, коалиционен партньор на консерваторите в управлението, заяви, че брифингите на консервативите дълбоко разочароват и се отклонени от общи партийни ангажименти за самоуправлението. За по-големите промени в Конституцията е препоръчително да има консенсус между всички партии, след това да дадат синтетична версия. Бюлетина, чуете още веднъж водещите новини на кратко. Велико Търново е център на тържествата по повод 106 години от обявяването на независимостта на България. Жители на Смолян блокираха за 10 минути главния път за Пловдив и пътя за граничния пункт за Гърция в знак на протест срещу изграждането на топлоцентрала с биомаса. Български сезонни работници живеят при изключително тежки условия в Италия. Турция започна да затваря някои от граничните си пунктове с Сирия, след като над 130 000 кюрдски бежанци влязоха в страната през последните 3 дни. Така завършва обедния осведомителен бюлетин на Националното радио. Представи го Рад Каменски. В интернет новините ни са на нашия сайт bnr.bg.